Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И още нещичко, линк към каналите на хората, с които играх, може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! И тук в шкафчето ми седи снимката от ресторанта, така че... Що ти е в шкафчето? Аз защо не съм видял тази снимка, Турбо? Не му я показвам. Няма да я показвам. Аз ще му дойде на гости. Като отида и аз ще я подпаля. Ще я дойде и ще я запаля някъде. Прати ми я... Да. Извинявай. Изгоним от разговора. Я ме пусни. Я ме пусни от тука. Пусни ме бе, снежен човек! Ау майко! Аааа, не! Турбо, чухте! Коце, какво ми правиш? Няма да ти ям моркова, разкарай се от мен! Пусмей, Турбо, не! Турбо, той няма да разбере! Приличаш на Патрик от това, от Спонджбоб. Какво да направя, така изглежда? Започваме! Не. Така, според мен трябва да се качим по влака или някъде насам. Имаш левел 120. Не, няма да се катере по влака. Така. Засъдна кактус. Кактус. Правиш кактус. Я да видим какво има тук отгоре. Шаро, какво си? А, чакайте! Турбо изчезна. А, той е вдруг обратно. А, какво? А, влизаме във влака. Аз съм машиниста. Я? Защо ти да се качваш във влак? Да, във влака натискаш бутона. Ето, натиснахме го, чай са. А, малко пренаселено стана вътре. О, може. Някой ще пръдне и ще ни убие. Там нещо се задейства. Да, и тука също, чакай, на тук сме, Турбо. Монстре! Монстре! Ти си кучето, тебе ще яздим. Чакай, кучетата не се яздя. Трябва да се натисне бутона обаче, защото някой като се махне и това се затваря. Вижте това тука. Да, точно. А, монстре, натисни бутона и ние ще го държим отворен, аз ще застана като... Така? Стой! Искам да направя нещо! Държ! Държа! Айде, монстре, идвай! Идвам. Не! Да идвам ли последно? Да. Чакай! Стой! Стой да вляз от вътрешната страна, давай! Баш се заклещи! Идвам! Дръжте! Идвам! Стой, ръката ми глична! Стойте, идвам! Чакай, аз похварах за крака тоя! Май! Идвам! Влизай! Всички! Не, човек не може! Готово! Пускай, Турбо, пускай! Внимавайте го! Затворихме му главата! Сега, какво правим? Трябва да затваря се хвачаме. Ама един по един! Леле, мале! Своите трябва да се засиля. Чай, Турбо, държате! Добре. Човек подна. Дърпайте го! Дърпам го! Хе го мота на фелна! Мисля, че отече снежния човек. Някой ще натигне. Добре, давай Турбо, скачай ти! Аз имам страх от тишина. Имам идея, коце, стой, коце, виж, каква ми е идеята. Турбо, какво ще ме таковаш ли? Монстър не стига хоча така, бе. Добре, той се хвана, давай ти Турбо! А, какво направи той, бе? Откъде? Виж го отвънка, са му лапите! Какво? Васе, не виждам. Давай, браво. Васе, помогни ми, хвани ми ръката. Ама, какво правиш? Минаме напряко. What? Чакай, стой. Турбо на другата страна. Минах! Да, ама ти се въртиш в кръг. Не, точно това е проблема, че се въртиш в кръг. Как да ти помогна? Хвани ме за ръката. Минахме напряко с котето. Дигни ни. Така. Хвани ме за кръка. Да се разлюлея.
Чакай. Да се залюля още малко. Чакай. Дай ръка. И... Дай лапа. Хванах ли те? Не. Ама айде де. А, чакай. Хванах се сам. Браво. Айде куче. Набери се. Не мога, но са ми пречи. Чао. Чакай само малко, да се разминеме. Не! Това отстрани, дето се люлее, супер гадно обаче. Да. Така, аз съм тук. Мен ми се зави свят само като гледам отдолу бекграунда как се люшка. Давай. А, мисля, че мога да мина напряк. Че читна системата. Опа, е, това тук е лесно. Стой, чакай ни. Е, те са напред. Аз не можем да скочим от тук, ех, тя се го затворя. Окей, аз тук. Не. Турбо надясно, турбо надясно, надясно. Да, стой. Да, разбрах. Ама вие сейф направихте? Не сме направили. Опа, добре, аз директно се качих. О, не. Опа. Абе, хора, имаше кутия, която трябваше да го таковаме. Боже, аз защо не съм спокоен, сега да качим кутия, имаше? Да се мине миния. Имаше кутия за бутона. Имаше кутия, която трябваше да сложим. Мата ще го минете тогава. Добре, готово, направихме сейф. И сега. Трябва да се катерим по скелето или каквото е там. Мале. Но сега я гледай там къде трябва да минем. О, това е много яко! Тия се въртят. Чакай. Само аз и виждам това и виждам болка. Оле, не видя болка в това. Ей! Много съм нисък. Виждам много рейдж напред в бъдещето. Да. Еме, какво бъде. Тези платформи за какво са ни? Къде? Тия за нищо. Тия не можем да ги дигнем. Ай, тия май трябва взем. Е, тия оранжеви. Трябва. Да, точно за тях. Това са батутчета. Леле, това е прашно, монстре! Като саламчета са. Чакайте малко да ви. Това е много тежко за мене. Добре, я Турбо вдигни. Чакай. Стойте един. Аха. Не става. Чакай. Е. Добре, това как се очаква да го вдигнем? Трябва един матрак на едната. Май се заключи. А, да, чакай. Ако го сложим на половината, стой. Давай, Турбо, дигаме. Стой. Не. Виж. О! Служете го е така настрани. Не бе, ей така, стой. Дърво. Дърво. Дайте да го засилим! Стой! И засили го да си направим кученца! Хвани го! Дупчи! Не! Дупчи! Давай! Не! Удри! Не! Удри! Айде! Ще си имаме далматинец! Като риба на сух! Виж какви конвулси! Чакай, стой! Не мърдайте, стойте. Това беше последният миг на монстра. Чао. Чичките ми какво правят? Я. Стой! Горе-долу и така според мен трябва да ги балансираме. Чаро Фокс, спаси ме веднага. По средата ли? Спаси ме! Я, вдигни! Стой! Давай! Спаси ме, няма спасение за тебе. Ето! Добре, качихме едно! И другото! Стой, не падай! Чакай, аз ще кача горе да ги задържам. Това дали ще е достатъчно? Я да видим. Бе, дай да право да качим трето. Стой, може да е достатъчно. Да, достатъчно е! Давайте го и трети. О, трети съм вам, идвам. А мисля, че ще ни трябва да още може. Не, достатъчно е, качихме се. За сега е достатъчно. Само да не ги разбутате, май, монстър е. Скачаш като... Монстъра мина като някакъв... Е, тук има телевизор, пуза мене. С главички. Телевизор. За тебе ли? Не! Чакайте, бе. Монстър ще ви телевизора. Гледай, какво го направи. Всъщност сега къде сме? What? Охо! И нагоре по дървото. Изчакайте един път да мина ясно. Ти си куче, ти как ще минеш по това? Ето, виж се. Така, аз и Турбо се качихме. Последно куче или ламя си, какво си? Куче съм и ламя, имам ход дози на гърба, виж ли? Ход дози? Оле, а тия май се късат обаче, да знаете. Да, ама имаш виж отстрани още едно място. Да. А дали ще падне или? Не знам. Чай, монстър сега ще покаже. Монстър се подобра. Не, аз паднах. Добре. А къде трябва да отидем? Отсреща на това да се хванеш пак. Пак да се люлееш. Давай, Турбо, ти си. Шадо Фокс. Ела
Това да ми тръпнеш. Браво, Турбо. Не си ти. Не съм аз. Но го хванах горе-долу. Това е идеята. Добре, не скачай, не скачай, коце, не скачай да не прави... Браво. Shadow Fox, мърдай, по-бързо. Снежен човек се разтопи. Монстър, ти си! А те падат ли? Да, тия падат, само ти отстрани не падат. А, къде съм в момента? Май! Силе, отивай. Какво, Турбо? Отивай. Отказа ли се? Аз сто път не се отказа. Аз нали знаеш колко мръза парко? Не, монстър е. Тук. Ох, готово. Василе, защо ме предаде? Падна ли? Монстър. Падна кафенера. Опа! Заклещи се на оградата. Але... Аз се хвърлям. Това е проблем. Турбо се хвана от външната страна. Чакай, ще опитам да те хвана. Стой! Стой, ще те спася. Гери са, спасителна акция. Стой. Масей, трябва да ме хванеш. Трябва да ме хванеш. От другата страна. Е по-близо. Чакай, Чарлз, не мръдни се. Чакай. Може да се зарулееш. Чакай. Чай, че ми се зави свят. Турбо, хвани ме за крака. За крака. Дигни си ръката. Ето, не, още малко. Пусти се другата. Да, хвани ме. Хвана ли ме, Турбо? Почти. Аре, Курси, няма да минаваш. Ето. Чакай. Хвана ли ме? Не. Да, хвана ме. Стой. Не съм. Готово. Хвани ме за главата. Готово, хванах. Давай, пусни се. Чакай, ще дърпам Васил, давай. Дърпам монстъра. Добре, извъртихме го. А Зара, къде бяхме последно? Откъде дойдохме? Направихме. Ето на там. Към Shadow Fox съм. Гей, какви са? Бавно развиващи. Shadow Fox, не видях, че съм те хванал ти дебело. Да не кажа какво. Айде, Турбо. Чакам да те гушна. Е, хора, направи го сливата. Аз падах и преди да падна коцака гумина. Мале! Мале! Типична маймуна! Аз съм гребеца. Добре. Кво е това? Лодка! Лодка! Аз тръгвам, чао. Не! Айде! Давай! Лодка, чакайте ме! Турбо, сладко ли ти? Да, гуще. Хора, трябва да се скачайте. Хвалете лодката и подскачайте. Точно подскачайте. Греблата тука не е. Ама греблата да сочат на другата страна. Как да сочат на другата страна? Виж който тук къде е. Осъзнавате ли, че сме 200 кила и да можем да потеглим? Стой! Направете място да греба. Ще гребеш! Човек зад борда! Връщай ни! Балансирайте лодката! Къде някой отиде? Някой да скочи веднага. Какво става? Някой да скочи веднага, да. Един излиш. Но ние сме на дъното, аз ще си хода. Завивайте. Съдавиш. Айде, монстър е тип. Да чакай. Някой да застане отзад. Готово, балансирам. Не, коце, пусни! Ще се удавим. Коце, пускаш и ни обърнеш. Аз ще намерих бърз път. Какво се случва, бе? Ние сме плаващи глави. Аз си хода отстрани. То и аз това правя. Коце, нали не ни блъска, защото нещо. Греблото. Греблото се заклещи, монстъре. Стой, пускаме на това. Аз паднах. Турбо, мини по-назад! Да, наистина, така ще се върна. Не. Готово! Лодката е тук! Пуснете тия греба, давайте. Пуснете тия греба. Аз не знам, защо ги беше хванал изобщо. Мерси, че се хвана така любезно за дупенците ми. Те тия гръба... са само за специалисти като... Кво е това? Кралство? Ние направихме ли чек? Не. Нищо няма тук. Мале, нагоре сме! Къде нагоре, бе? Някой направи сейф! Ето, аз качвам за самобил. Чакай, what?
А, това от първият път го правя. Опа. Добре, готово. Турбо, как само ти падна? Давай, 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 давай! Аз ще бъда негова бариера! Аз правя набирания. Едно. Две. Три. Четири. На камъка. Ела тук е камък. Бум! О, склад. И сега какво? Вземете си нещо. Не, аз си взех камък. Може би си ще ти купи камък. Трябва да сложим кутиите от склада, а не. Не, трябва да намерим коя кутия е ключа. Коя мърдащата кутия, мисля, че е на втория етаж. Как на втория етаж ти, добре ли си? Добре, аз почвам да търся ето тук, той е ретро мой. Леле, айде ме. Какво правиш с кутиите? Нищо, просто трябва да... Мисля, че ще е на втория рафт, на вас. Аз си мисля, че пък ще е на третия. Така, горе е бутона, горе е бутона, горе е бутона. Къде горе? Ей, тук горе е бутона. Къде горе? Къде горе? Е, там горе. Не го виждам. Не, сега ще ви... А, видях го, видях го! Работи ли? А, работи, работи, донеси камък! Чарлфокс, пусни го, пусни го! Давай, давай, давай! Аз се прети отзад. Не, трябва го бутаме, защото с дърпане не става тежък. Виж, виж, имам и... Ето, стана. Добре, добре. Пускай турбо! Не, стой, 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 стой! Пускай! Пусни, пусни, пусни! Васе, ти дръж камъка от другата страна. Държа, държа, пусни турбо! Да! Добре, работи! Да. Не, не, изтървай го, изтървай го! Хвани ме за кръка. Опитайте да влезете! Опитвам, Васе, хвани ме за кръка, дърпай! Не, разтворете! Разтворете вратата, разтворете вратата! Друго трябва да се върнеш. Не, разтворете вратата! Да се върне. Хванете вратата! Хванете вратата и я дърпайте! Ръцете ми! Няма да стане дърпаме вратата. Дърпаме вратата, давай! Опитвам се. Не става, е, затвори се. Добре, аз ще се кача горе. Аз ще се кача горе и ще пусна бутона. Едната ми ръка обаче изчезна. Така, тук съм. Така. Той те уж опитам да ти подам. Не, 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 няколко кутийки долу, защото камъка е твърде дебел. Стойте. Спокойно, мога, мога. Той бе. Две кутийки да сложим. Дръжи ти камъка от другата страна. Не бе, кутийките ще е по-лесно, защото са по-малки. А камъка не може да се промушите толкова лесно. Стой. Опитваме се да подадем кутия отгоре. Ето, нося две кутии, така. Да, стана, айде. Аз минавам бачи. Само да ги наредя, стой. Наредете ги хубаво. Чакай, ще... Избутаха ги. Защо едната, минам? Едната. Едната трябва да я хванете другата. Добре, ще хвана червената аз. Паднах през дупката. Аз мога ли да слезна от там? Не, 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 не. Стой, стой. Васе, стой, не, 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 стой, стой, стой. Омага, така не става. Чакай, чакай. Я трудно пусни. Само не слизай. Пусни само. Добре, готово. Не, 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 не! Полицията натисни пак. Окей, разбрах, аз ще ги държа. Да, трябва да ги държим, защото се местят. Чакай, готово! Държа ги, пусни. Я, пусни! Идвай бързо. Бързо да идвам. Да. Шарл Фокс, Тио, защо си вътре? Да ти кажа защо, паднах през дупката. Айде бе, кой носи това купче? Пусни това, Турбо го носи. Аз го носа. Главата ми е твърде дебела, не може. Ще си ходиш без купче, няма да има спомени. Турбо, трябва без купче. Ще буташ ми останалите купчета. Добре, явно искам. Можеш да взем останалите две, ма не, Турбо иска всичките. А то може би ни трябва всичките. Шарлфокс минава и... Аре бе, Шарлфокс. Васе, пусни го, пусни го това. Пречиш ми. Айде минавай. Не. Има сейф, има сейф. Някой да ми помогне! Иду, чакай. О, не, си взел купче! Ох, майко! Аз си взех купче. Тихо си взел купче, ма. Не сме в момента. Не знам, ама аз бъгнем в земята, май. Ох, майко! О, влак! Ела, шала, коце, пускай ме! Чакайте, без да карате влака без нас! Абе, коце, пусни ми главата, искам да видя влака дали си... Ама, кой стигна толкова напред? Браво, остане!
Добре, пускам купчето. Трябва ми помощ. Отстрани на парапета, Турбо. Трябва ми на парапета. Айде, скокче! Долу има нещо, не трябва да отида. Това е приличката на мисията на Тревър. Ми лагва, някой да не сподрива. Не, защото тук дропи FPS. А, вътре влака има ли нещо? Чай да видя. Я влез да видиш. О, малко трудно. А знаете ли какво е това? Не, няма нещо. А, само да ви кажа, че тук трябва да се катерим по... все едно... А, има камъни, бе! Всъщност имаме лесен вариант, имаме и труден вариант. Аз предлагам по трудния. Кво стана, бе? Ох, майко... Брат, герой ми бъдва, ръцете си ми твърде дебели. Нали? Това ще бъде мъчително. Ма моите са по-дебели от твоите. Ле-ле... Ели, ма той не се хваща, брат, не ми работи. Имам чувство, че ще пъдна тук. Аз няма да игра, по това не се хваща, герой ми. Не бе, пусти ме, бе! Ние тук имаме сейф, нали? Да, обаче оттам ти си по по-лесния начин, където си тръгнал. Монстър е, пусни ме! Така си мислиш, че е по-лесен начин. Да, по-лесен е. Айде бе! Айде бе! Това тъпо куче как се мъчи! Точек на системата! Искам и аз така. Пусни, брат, за какво ме прецака така? Извинявай, че пътна върху теб. Не! Защо читваш? Защото няма да го минам по този начин. Говоря на... А по кой начин? Това е невъзможно и по този начин, по който аз се опитвам. Аз го минавам! Как да се хвана, бе? Ма то ръката не ми стига! Монстре, как го катериш така, бе, бавно развиваща маймуна такава? Той оттам не е толкова лесно. Ти па ще кажеш. Така. Ааа, шит. Казах ти. Добре, тия тъпите ми лапи, шо не се хващат? Защото ти лапи. Но са лепкави. Найс ръка, браво на ръката ми! Физиката отлична! Бъдна в тялото ми! Изпреварих монстра. Човек, това ще ми скъса всички нерви! Проблема, че аз не виждам вече къде съм. Набери се! То всъщност май трябва отгоре, а не отдолу, защото... Да, отгоре трябва. Мерси, че забелязвам. Айдете! Аз от тук... Пускам тази лека. Пускам... Не! Така, и пускам сега... Това е невъзможно. Готово, тук съм! Прогрес. Кой ще стигне първи? Турбо. Добре. Добре. Ще ме изчакате, не ме интересува. Това е финала! Там е финала. Не! Чакайте ме! Не! Добре, аз стоям по другия път. Турбо, не скачи! Та-да! Ей, изпревариме за малко! Спокойно, това не е финала, знаеш колко има още напред. Ле-ле... Ще ми изчакате, не ме интересува. Ама защо тръгна по така, бе, брат? Чакай. Турбо, виждал ли си зомби апокалипсис?
но съм виждал. Моля те! Гигабайти записи заради нищо. Не мога го видиш, бе! Представи си зомби, което умира и с половин тяло се набира по хълм. Брат, защо си такъв тъпак? Виж го, кот! Виж го! Дръпнете ме! Чекайте! Хванете ме, аз ще... Виско, помощ! Не си да ме хване, аз ще скоча да се опитам да го хвана. Брат, чакай да ми се отпути ръката, че направо. Да ти се отпути ръката? Чай да избършиш нещо. Ох, давайте в асансьора. Така. Сал, той асансьор сме на другия асансьор, като гледам. А сега тук е красота. Това е любимите ми. О, това е от тия движещите се. Чакай, напри място, бе. Майко! Как се хванах? Чакай! Ей, тук долу трябва да скочим. Опа! Добре. Хора, следващото завъртане. Тя тук ги правят първи път. Вие какво знаете? Айде да видиме. Оле-ле. Това ме зашиба в муцумата. Турбо, ували се на бас, че ще го мина от първи път. Не! Чао ме възмей да ти кажа, но няма да го минеш в първия път. Не! Хванах се и това ме бутна! Знам. Това не беше честно, дето ме блъсна. Не! Ми бъдах! Минах всичкото и падна! Финала! Мръдни се бе! Мръдни се бе! Защо? Защо ми кажи? Брат, кот, трябваш да падне върху мене там, брат! На това му разбиха главата. Друго, защо се возиш отвън? Аз го минах, бе, мамо. И как да не се вози отвън? Не е ли по-лесно отвън, къде да го скочиш? Аз го минах! Не, аз паднах. Карма! Аз го минах първи, не ме пука. Не! Минах най-елементарното. Аз се ударих някой изпъл. Първи съм! Казах ви! Аз го минах първи във сене. Опа, айде! Минате ли го? Да, ама няма сейф. Бях първи. Как паднах на най-лесното, е пи***ни от тази игра? Чайте да не кажа голяма дума, че... Чао, Фокс. Не! Изи. Спокойно! Майко. Айде бе! Някой катери ли си след мен? О-оу. Никой не се катери след теб. Жаро, това е лесно, дето го правите. Да. Какво каза? Е, това е лесно там. Да, не е толкова трудно. Финалният скок е най-труден. А, финалният? Сериозно? Да, аз там паднах. Аз минах преди тебе и просто... Оп. Пънах там и не можа да се хвана. Оп, готово. Да прави сейф. О, не. Не прави сейф. Той. Кот, няма, прави сейф. Веднага прави сейф. Коцака ме бут... Уии, ей, тук има статуя за мен. Гледайте. Къде ти статуя за тебе? Виж! Айде бе, имаме ли сейф? О, да, сложи си там устата. Не, тук е твоята уста. Не, тук е. Аз съм този отборе, ти си... Това тук е много яко! Е, гати елементарното, минавам го. Ама чакай, тук е малко, че не го виждам. Чакай, ще направя едно превъртане. Опа! Все ти ли си превърташ? Да. Аз започнах се превъртам, още преди съм започнал. Монстъре! Ами, какво монстър е? Не ми направи място да се хвана. Не ти трябва място да се хвана. Боте, здравей! Не! Това е готино. Аре, бе, брат! Това е много успокояващо такова. Релаксиращо завъртане. Абе, нека съм и не за... Не съм се хвана. Реално, тия тъпите огради малко ни пречат, ако мога да бъда честен. Ми те точно за това са ги сложили.
Да, ако не бяха те... Не, ма ти, ти можеш да обиколиш. Да. Да, аз точно това се опитвам да направя, да обикарам и да не падам, ама оградите пречат. Аз го минам супер бързо. Сега ще падне. Аз почти го минах. Трябва да се хвана за оградата, не. Аз съм превъртам се. Добре. Добре, минах го. Изчакайте ме. И аз идвам. О, не. Васе, чао. Тук ми се зависи. Абе, той как ме изпревари, мазно. Добре. Тези Леле. Боли ме главата от това. Да. Ох, зик-зак. Леле. А тук и мостчето ли трябва? Не, аз не мисля мостчето. Няма мостчето. Добре, ханах се. Това е суполи. Това би трябва да лава. На друго ми прилича майде. Ще играем на това! Гледай са монстра! Брат, искаме да ви прескочим. Какво да направиш, че ми пречиш? А вие къде отидохте на това така? А, бади, махнете се от мен. Ама минете си го както трябва, ей, турбо! Турбо! Гледай го, чойтър! Чакайте хора, то целта е да го обиколиме. Не, целта е да скочим по това! Ама, мене не ме удари стрелка, това и... Чакай. Няма така цел. И мене не ме удара. Чакай. Няма така. Да, това е фейк. Падаш. Смисъл... А това какво се случи тук? Какво се случи тук, небе? Yes. Чакайте. Така, опа. Опа. Вау. Не виждам. Трубо, ти къде си? Аз ме я виждам. Ще ме изтърля. А, да. Айде, чао. Чакай. Искам и аз. Пане на моти. Аз къде? Уху! Защо там ме спална? Его и коцето. Стой тук, коце. Коце, не. Айде, идите навътре. Не се хващай. Уии! Его и бай, как ме хвана? Айде. Его, това къде се хвана? Стой, ти ще ме. Това няма проблеми си. Монстъре! Това ми щупи къс. Гей, как ти си? Ето ме, за 2 секунди съм тук. Ето, няма проблем. Турбо, какъв е този танц? Как го правите? А? Айде, танци манци. Не, Турбо! Не. Айде, ара, прави влакче, чакай. Давай. Айде влакче, ами влакче да. Ето хора, качих се. Давай. Хвати го. О, мати го. Айде на влакче. И това отпред, какво ще излезе? Снежна маймуна, скелет... Чикнете ме! Браво, Коце. Чакай, Коце. Дос пък веднъж не се хвана като хората. Къща. Пуза мен, къща. Ами стига си ме, аз не обещавам. Това ще е семейното убежище. Обаче ме да ходя. За мен, до тук единственият изход. Ей, има още едно такова изстрелващо, елате. Айде всички заедно! Айде, къде ти изпраща това нещо? Ама и чакай да се качи на това. Всички заедно! Всички заедно, хванете се! Държим се! Това ще пане върху мен. Бързо! Турбо, какво направи? Дръж се! Не се пускайте! Ръцете ми малко! Пускайте се! Абе, аз кичнах по това, бе! Аз не можех. Аз съм на първи на фарсалката. Аз кичнах! Тъкна ми се ръката, не! Иска да съм първи! Дързиш дърпа. Изчакай това, без сейф. Няма да игра. Чарофо, чакай си стъпи ми ръката. Турбо! Той е стара стъклен човек. Кръка е добре. Помощ! Мастър, какво да правим? Чакай, бърза се. Чакай, да заведем до... До края... Не, гей! Айде по пътеката да го лачи! Мастър, идваш нас. Това е като пъзел. Добре. Ще излезе ли от дървото? Аз май ще падна. Тя обаче не иска да излезе. Чакай, те хвана за ръчичка. А, излиза, ето. Съвика.
Чакай, че това става опасно. Това прозвуча като заплаха, излиза. Малко помощ при мене. Не, няма да излезе. Това е много яко. Изчакай ме. Не мога да те изчакам. Моля те да не бъгна пак. Това не бъгнах, невероятно. Котото падна. Опа! Оп! Оп! Не. Това не трябва ли да е лесно? Не мисля. О! Мале, какъв съм акробат! Мале! Айде, аз го направих! Направих го! Тук е финиша! Има телевизор! Това ми се е в смисъл, подскачайки ли го мина или? Да, ама и се хващам, в смисъл, скачам, хващам се, скачам. Аз дори няма да се хва. Лешкам. Леле! Не! Опа, не чакам ми! Пай! Леле! Майко! Добре, давай напред. Маймуна. Истинска маймуна. Така. Това май... А, не. Ами... Това май е финиша, трябва да се пуснем по парзалката. Ай за ръчички. Чакай, стой, дай да седнем на такова. Да погледаме телевизия. Виждам ти дупето. А, при мен е... Виж, Shadow Fox се в... Е, браво, Турбо, разбута всичко. Какво ще гледаме? Или ще го крадем? Айде, нас към финиша. Айде. Shadow Fox, шлема ти на главата ти е на моя... Давай. Давай в дупката. Чакай, ще ти покажа при мен какво е. Леле! Чакай. О, ще изпаднем! Турбо! И какво стана са? Не! Вземи стъкло. Ела да гледаме стената. Ела да се бием с мечове. С мечове? Вземи едно стъкълце и да се бием. В едната ръка го вземи. Айде. Ааа, какво е това? Това е щит, не е меч. Абе, пускай бе! Пускай бе! И ще те напорежа. Ох. Я вземи са стъкло в едното в едната си. Яш! Удушиш! Достатъчно я, нахаста на зомби без това. Не, към финиша! Не! Монстъра не финишири, хвърли се някъде! Падна, хвърлих се. Мина го. Айде! Монстъра го мина по случайност. Вау, това трябваше да бъде минато в рамките на 10-15 минути. На нас ни отнело около час и половина. Клипът не знам колко е станал, може би към 20-30 минути, но все пак беше забавно. Надявам се на вас да ви харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!